Да, съм Чил Гочев. Това е Петър Водиков. И ние сме с Чоза. И освен това може две момчета в отбора, които са тук, са Константин Чотов и Красимир Великов. Да. Как се обрахте? Аз поканих Момчил, както и още две момчета, които отсъстват в момента поради лични причини. Реално успяхме много бързо да кликнем като колектив. Равно бяха разпределени ролите и се справихме някъде. Накрая всички бяхме изключително доволни от това, че сме постигнали тия неща и че сме ги постигнали заедно. Как стигнете до идеята на тази игра? То има тема зададена с Game Jam. Ние просто, сама тема беше What Do We Do Now. Ние решихме да изразим отчаянието в този въпрос. Просто направихме игра, която целта е да отчая играча. И да го накара да се смее едно време, предимно на другите играчи. Всъщност, на столните игри те първа навлизат... Първият Game Jam, който има, реално. Да. Mm-hmm. Те първа навлизат в България, в смисъл от няколко години се внасят по-сериозно. Като в София има няколко клуба, където може да се играят на място срещу някаква такса. И бих се радвал в Пловдив да има такива, като най-вероятно в някакъв момент ще се опитам да прокарам един такъв. Опишете самата игра с няколко думи. Какво представлява? Хвърляш зарче, местиш фигурката си до даден хексагон, обръщаш картата и виждаш какво сме ти подготвени. Има 4 различни цели, за всеки които се разпределят на случайен принцип. А разкажете за самия Game Jam. Какво случваш с вас през цялото това време? Първите два дни, т.е. петък вечерта и цялата събота бяхме изключително спокойни за това, което правим. Изключително спокойни, което беше много измамливо. Това също е така. Да. Атмосферата беше много... креативна. Доста креативна, доста... каква е думата? Щастлива. Весела. Силно позитивна. Конкуренцията? И ми спечелихме с 17 на 16 гласа, така че беше добра. Наистина. Даже отчасти чувствахме, че тяхната игра беше по-реализирана, но... А защо хората гласуваха за вас? Според надяваме се поне, че са ни харесали идеята. Защото ние не могахме реално да покажем самата игра в детайл, но се опитахме да обясним как сме стигнали до нея, как сме се мотивирали да я направим. И чуден се харесва, какво се чуда. Искаме да пожелаем на хората да изразяват своята креативност. Защото освен Game Jam има всякакви такива събития за каквито и да е хобита. Не само за видеоигри и портигри.